На 24 август по Черноморието ще е предимно слънчево, ще духа умерен вятър от изток-северо-изток. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 21 градуса, максималната ще достигне 32. За Бургас, Шумен, Добрич и Русе минималните температури ще са от 18 градуса в Шумен до 22 в Бургас. За Добрич 20, в Русе 21 градуса. Най-висока ще е максималната температура в Русе цели 36 градуса. За Бургас 32, в Шумен и Добрич 33. Температурата на морската вода е от 26 до 27 градуса. Вълнението на морето ще е 2-3 бала. В неделя във Варна ще е слънчево и горещо с максимална температура до 30-31 градуса. Новата седмица няма да донесе особена прохлада. В понеделник и вторник максималните температури ще достигнат съответно 29 и 30 градуса. Слънчево и топло.